все не стигат. Парите не достигат, да. Затруднени сме финансово, но позволете ми и да благодаря на един наш спомоществовател, благодарение на който самодейните ни колективи все пак успяват да ходят и се надявам, че и тази година в момента ни са Ами, пожелавам ви успех. Сега казахте, че около вас има едни малки певци. Добре ли ви чух? Да. Много певци Дали? И две солистки има. Дали могат да ни попеят малко? Ами да, могат да ви попеят. С кого да започнем? С големите или с малките? Ами, вие преценете, може би с малките. Хайде първо с малките и после с големите, за да сме наравно. Заповядайте, Николай и Благовест, и да запеете. Ето това бяха моите двама малки солисти на 9 години. Аз сега предлагам... Прекрасни са. Да са ви живи и здрави солистите. Сега кого ще чуем? Сега ще чуем две от солистките на фолклорната ни група. Те също ще ви запеят само няколко акорда.